Сме в парка. Тук за ядене, за пиене, народни цени. Вече хора. Тук готвят, правят. Ето. Парка, моста на Босфора. Моста на Босфора. Хората насядали. Има един водопад бе насреща. Ето го къде е водопада. Естествен. Хората насядали по пейките. Тук свини. Ивайло! Ивайло! Ивайло, кажи нещо. Ивайло, кажи нещо. Не искам хлеб. Добре. Ето парка, в който сме. Масички, столчета, деца карат тротинетки. Парк се казва Ушкодар. Така се казва парка. Има и въжен тролей. Ето там горе тези жици са за един въжен тролей. Тук минават хора така, минават хора. Да го фокусирам. Ето и така минават хора. Това е. Тук сме.